са съпричастни към това, което правим, да бъде украсено, вдъхновено и да знаят, че при нас винаги могат да получат усмивките, доброто настроение, поднесено с много вкус и поднесено по най-професионалния начин, както е в цяла България и на Балканския полуостров. Оперетата и мюзикъла са едни от най-привлекателните жанрове и всички музикални институти в страната го правят. Смея да твърдя, че качеството и високия професионализъм са все още ни отрежат първото място в държава. Започваме един сезон, дай Боже да го завършим нормално. Програмата, която сме направили, която сме пуснали вече в продажби, е до 31 декември, защото колкото и да бяхме свикнали вече да планираме с по-големи скокове, да предвиждаме година напред и повече сезони, в края на краищата се съобразяваме с тази нестандартна епидемиологична обстановка, която промени нашето битие и нашия живот на всички. Не казвам нищо ново, но държа да го кажа, защото ние днес, заедно с Юли Дамянов, главният художествен ръководител, главен диригент на музикалния театър и художественият на балет Арабеска Боряна Сичанова, сме тук, за да споделим с вас. Ние, както се казва, мислим и се подготвяме за възможно най-лошото, което може да се случи и се молим да се случи най-доброто. Имаме планове и за дългосрочни планове, и за краткосрочни, но за продажба на билети и за реална програма сме си позволили да разсъждаваме за момента до 31 декември. Играем на 50% при спазване на най-строгите мерки, които ги изисква Здравното министерство и министъра на здравеопазването, които важат не само за публиката, която има строги правила, по които влиза и излиза, които са разписани и са на сайта, но и за артистите, като всичко клони едно леко адаптиране на мизансцените на сцената и начини, по които нашите спектакли да не търпят голяма трансформация, но да бъдат изиграни по такъв начин, че нашите артисти, всички участващи на сцената и оркестъра, да бъдат спокойни за своето здраве. Още когато мина първия месец от пандемията, когато още не знаехме какво ще правим, когато бяхме изключително стресирани по какъв начин ще продължим, ние сме културния институт, който не може да зарадва своите зрители от телевизионния екран или онлайн платформите, за да играем и да представяме на зрителите така жадуваните и желани да гледат мюзикали и големи спектакли, защото нашите спектакли са едни от малкото в държавата, които са с изключително строги авторски права и тези авторски права категорично ни забраняват всякакво излъчване, освен играенето на сцена с подписани от нас договор. По тази причина започнахме една рубрика «Ех, майко, майчете, щастлив съм» и по време на карантина, в която представихме голяма част от... Вдигнахме завесата от живота на нашите артисти, балетисти, хореографи с откъси от различни спектакли наши, които се приеха много добре в интернет пространството. И тогава, още седейки затворени в къщи, разсъждавайки по какъв начин да мислим и да продължим, решихме, че ако сезона бъде открит, ако сезона бъде пуснат по начина, по който ние само знаем как можем да го реализираме, искаме да направим един концерт за откриването на този сезон, в който да кажем, въпреки пандемията, ние сме тук, искаме да ви вдъхновим, да ви вдъхнем оптимизъм и да ви предадем радостта на нашето жизнеутвърждаващо изкуство. Много дълго време с Юрий Дамянов търсихме най-подходящото заглавие и заедно с екипа на театър, мислики върху това как заглавието на този концерт да отрази нашите намерения, правихме заглавието вихрено и страстно. Написахме един текст, с който да подканим нашите зрители рекламен и в него казваме с маска и през място, но вихрено и страстно започваме новия сезон. Това е концерт, в който сме подбрали в 90% смея да твърда, най-жизнеутвърждаващите, най-веселите, най-енергични мелодии с много малко конферанс, които по
почти да остават без дъх публиката с някои нови и интересни моменти, които после ще дам думата на Юли да каже за този концерт повече. Така че на 1 октомври в Деня на музиката и Даним от 19 часа на концерта за откриването на новия интересен сезон, както обещава да бъде, вихрено и страстно с хор, балет, оркестър на музикалния театър и дано да обърнем енергията в позитивизъм, за да може нещата да се случват възможно най-добрия вариант за всички. Ние трябва да живеем, а нашия живот е сцена. И там нататък за концерт. Наред с най-често изпълняваните оперети на композитор Йохан Щраус и Марихан Мехен, в този концерт присъства Рамка Чатурян. Това е интересното. Заслугата на госпожа Арсенова, веднага искам да кажа, защото всички погледи са към мене, като не е точно така. Моето участие вече беше оттам нататък. Ще чуете валс из маскарад и танца сари. Сега, дали ще бъде танц с саби или танц с многоточие саби. Балетно изпълнение. Ще видим в балетно изпълнение. Там вече не се наемам, защото аз самия не съм видял хореографията още. И така. Направихме един работен запис с оркестъра да си поставят. Ще започнем с една много вихрена полка на Йохан Щраус. Казва се Auf der Jagd на лов. Може би една от най-бурните на полки щел. И това ще бъдат основните така изяви на оркестъра. Другото, което е, че сме направили преди финала едни, пак по идея на госпожа Арсенова, едни подпури от 3 или 4 оперети, в които влизаме една след друга. Много изненадващо, но като че ли много естествено се получава. Приготвили сме един бис, ако публиката ръкопляска достатъчно след тези подпури. И оттам нататък имаме два дяла оперета, които са в началото и в края на концерта, и един дял от мюзикъл. Мюзикълът включва човека от Ла-Манча, Чикаго, Моята прекрасна лейди, докато в оперетите има и Веселата вдовица чрез гризетките, има Имре Калман чрез прекрасните ансамбли от Графиня Марица и Царицата на Чардаша. Също така мога да кажа, че не случайно един значим квартет от една нужда в Венеция, Маска служи, къде се не иронично е сложен вътре. Мога да ви кажа, че това е така нашия израз на това, че вярно, че той се отнася за карнавала в Венеция, но все пак е много актуален сега по друга причина. Искам да ви кажа, че този концерт и всички наши спектакли се пазят, правят при пълно спазване на условията за безопасност. Имам предвид дистанция и маска. Какво ще рече това? В оркестрината има максимум 25 човек. Максимум. Като се взети, направили сме 11 прегради от плексиглас в нашите ателиери. Те така са направени по отстояние, височина, ширина, долу, как да отива този разорен облак. Че всичко е направено, за да се запази здравето на хората, а да имаме и възможно при тия условия максимално добър звук на оркестър. Оказва се, че при озвучаване тези прегради изиграват положителна роля, тъй като пречат на звука от едни оркестри да влиза на един инструмент, да влиза в микрофоните на други инструменти. Така че превърнахме дефекта в ефект. Очакваме наистина с голямо нетърпение тази жадувана премиера на Принцесата на цирка. Аз съм музикален ръководител, но ще оставя двамата си по-млади колеги да довършат, защото те проведаха един огромен труд, който в условията на пандемия започна с едни групови репетиции, срещи с водачи, срещи с оркестъра на Zoom митинги. Не са свирили, говориха си, нанасаха и да свират не едновременно, защото всичко това, което го гледате, са монтажи от запис
и правене. Не е възможно при такава технология да се получи, примерно едновременно диригента дирижира и те да свират или да свират някакви души от различни места заедно. Просто не им вярвайте. Пуснали са си запис и свират върху мета. Та, това е, те свършиха една огромна работа, след това продължиха тук на малки групи. Сега вече при тези условия това намерихме. Като оптимален, по същия начин с колегата Людмил Горчев, който е диригент на хора, търсим оптималния вариант за участие на хората на сцената. Хем да не бъдат много, хем в едни сцени да участват едни, в други, за да може всички да бъдат съпричастни към този процес. Това не е никак лесна работа. В това издание е това, че наистина хореографите работят с българска музика и това са съвсем млади композитори. Значи те са някъде периода след, като им гледам така биографиите, след 85-та, 90-та година, което за нас наистина е много интересно. Нищо не ни говориха имената нито на хореографите, нито на композиторите, но много се радвам наистина ние да дадем ръка и да положим този старт на тяхната кариера, както винаги е било. Много интересно също се получи и удачно работата с тези хореографи, защото те по регламент имаха право да работят само между 3 и 6 танцора. Така че с тези ограничителни мерки, наистина това беше много подходяща така ситуация, в която продължи работата си този конкурс. Уникалното на този конкурс е, че има две награди. Едната е награда на публиката, която, разбира се, гласува на гърба на своите билетчета. Традиция е наградата на публиката да бъде произведение на изкуството, което се бува и предоставя от фондация Калина Богоева, която е съучредител на конкурса. Тази година така, наградата ще бъде на литография на Димитър Киров, нашия голям художник. Разбира се, така с предоставена от неговата жена Русалия Кирова. Разбира се, така, и тя с голямо удоволствие намали от цената, ако мога така да кажа, но това е много така добър жест и ние сме благодарни за това. Следващата награда е награда на журито, която е парична награда. Тези две награди в много от изданията, особено последните издания, те съвпадат, което показва, че публиката вече е възпитана да оценява съвременния танц в един почти професионален аспект. Първите години се различаваше коренно мнението на публика и на жури. Естествено, публиката обича по-атрактивни неща, докато последните години забелязваме, че вече и сме си отгледали публика, която цени всъщност съвременния танц по един много задълбочен и професионален начин.